Днес ще си говорим за нещо много важно, а именно водата и хидратацията. При нашия забързан начин на живот това е нещо, което ние пропускаме и нещото, на което не обръщаме достатъчно внимание, а именно пиенето на вода. В тази ситуация вече, когато сме си вкъщи, можем да пием повече вода, отколкото пием, примерно, през деня, в училище, на работа. Сигурно и вие, както и много други, забравяте да пиете често вода, или пък, примерно, не сте си взели днес, или пък просто не ви се пие вода и не ви харесва да имате приложение, което постоянно да ви напомня през 15 минути: хайде пий вода. Аз съм един от тези хора, които не пият често вода, но се стремя да подобря това. Много хора смятат, че да изпиеш едно кафе или един фреш е напълно достатъчно, но всъщност това не е така. Добре, всъщност защо е толкова важно да пием вода? Би трябвало да сте чували по биология или пък примерно да знаете от общата култура, че 70% от нашето тяло е всъщност вода. Освен това, всички процеси, които се извършват в нашето тяло, се нуждаят от вода. Следователно, ако не пием достатъчно вода, процесите в тялото ни се забавят и така малко надебеляваме и други неща, които са малко трудно обясними. Доста често, когато сме свикнали да не пием много вода, е възможно дори да не разберем, че ние сме дехидратирани. Много е възможно да сме отпаднали, вяли, раздразнителни, да не ни се прави нищо, да не можем да учим нормално, да ни боли главата постоянно. Всичко това е защото сме дехидратирани и не приемаме достатъчно вода. Ако искате да сте свежи, красиви, бодри, енергични, всичко това има само едно решение – вода. Литър и половина или максимум 2 е нормалното количество вода, което човек трябва да приема на ден. На ден, не на седмица, както аз правя. За да знаете колко вода сте изпили, примерно, може да си вземете едно шише от литър и половина и да гледате за един ден да го изпиете, но без да броите чашата, кафе или фреш. И така, защо гледате това видео? Ами ето защо. Защото искате да промените навика си.